Здравейте, Вълкс, аз съм Алсмиф и... това са кокошки. Това е кокошка, която е доста самотна, затова ще я убия. Какво правите? Как сте? Това е друга кокошка. Какво става тук? Тия кокошки изпадат от тук. Наскоро ги размножих малко и... Те знам, почнаха да изпадат. Ама гъш, то са само две. Ужас. Сега ще правим проблема. Бама, наистина имаме доста яйца. Което е горе-долу добре, аз вече ги изфърлям от време на време. Взимам яйца, фърлям ги тук и ги паля. Просто... не знам. Дай всъщност... мога на... Не, нищо. Сега ще спалнем още няколко кошки. Добре. Няколко казах, не една. Онази между другото порасна. При малко имаше една малка. Освен ако не е изпаднала пак да е. Не ми се вярва. Не е изпаднала, даже взема още малко яйца. Спалнем още 2-3. Или там колкото спалнем. Една. Още една. Добре. Няма да занимавам повече. Така ли, че не ги използвам тези яйца. И сега, какво ще правим в този епизод? Какво ли ще правим? Не знам. Това ми е печката, която работи доста яко. Така, да, между другото, наскоро купах. Това беше след... да, това беше след като приключих епизода с... онази ферма. Сега ще ви покажа колко тикви има. Малко покупах. Диаманти много не съм намирал. Мисля, че намерих колко 6 руди ли беше. 14 диаманта изкарах май от тях. Въглища си намерих там. Малко. Желязо малко. Кобълстон яко, който сега го превръщам в стоунтън. И това е. Я чакайте малко, че се сетих нещо. Да проверя нещо. Както и да взема. Така. Йохоу! Ветрове. Опа. Така. Тук няма нищо. Добре. Взема малко кобълстон. Е този тук казвам. Опа, не. Така. Добре, тия 3 ще ги върна, защото просто не ги трябват. И ще се връщам горе. Ла. Ме слушайте. Така. Много мразя и гатери тия стълби, бе. Готово. Взех си кобълстон. Няма сам да се пече. Не, всъщност ще сложа малко да се пече. И остане да си го сложа там. Така. Тук имам малко цветя, които ще ги набутам тук. Да. Така, какво ще да правя? Че забравих. Тия семена не ми трябват. Този морков трябва да го махна, защото това ще имам. Представете, какво прави тук, подявалите? Добре, така. Мисля ли този епизод да направим пода на тази стая? Може би и тавана. Тази овца трябва да умре. Така. Това беше... Какво беше това? Да, не знам какво беше. Къде сега ще оставя тази вълна? Всъщност нямам съндък за вълна. Затова ще го оставя... Ще я оставя. Ето там. Аз ще направя някаква дупка тук така отзад за по-пряко. Аз тук ще ущупа. Така. И нека да започваме. Ще паузирам докато не... Те разнам. Не, всъщност за сега няма да паузирам. Но малко ще изцъклиме пода. Добре, тази опата е слаба. Efficiency 3 ли беше? Да.
Това може би малко ще... Да. Това няма да бъде така, удобното навътре. Това съм сигурен. И това не трябваше да го правя. Добре, дай сега да си вземем малко материали и да го започна. Отново се върнах с малко повече материали. И вече е време да започваме подът. Така, взех малко дървесина. Както и други работи. Само да оставим тия фиданки, че не ни трябват и да започваме. Мисля да бъде нещо такова. По ъглите и отстрани въобще да бъде от кварц. И по средата някакси да прелива към дърво. Те не знам, ще го измисля. Все още импровизирам. Така, нещо такова мисля бъде. И да прелива в дърво. Само трябва да направя слабове. Трябва да икономисвам. Все пак сме криза. И може би така, да, яко е. Ма сега ще има някаква форма, няма да бъде така рандом. Или е така някакви линии. Ще го направим да не бъде с торчове, а да бъде с такова. С глоустон или лампи. Де, ще го измисля. Светлението няма да бъде с торчове, това е сигурно. Но свършим и кварталя. Стига, това не е истина. Да, ходих малко и до ада за кварц. Пропуснах да добавя. Така, нека да си направя малко слабченца от кварц. Така. Този блок го връщам там. Уоу. Така. Мисля, че имам някаква идея. Аха. Да, вече ми хрумна една идея. Тук така ще има и една опорна града, голяма. По средата ще се получи готино. Или поне така... Поне така се надявам да се получи яко, защото ако се получи тъпо, ще садна супер много. Ей, пич! Макси тук е! Ще убия. Ба, ако още веднъж ми се изпречи това тъпо нещо, ще го убия. Добре, тук... Добре, бе. Оф. Къде стоеше дърта? Ето тук няма място за дърт. Аз за сега ще го сложа тук. След това ще го преместя. Ще го вкарам там долу мината. Има един чест, специално с дърт. Така не, че не използвам дърт и затова съм си го забутал там долу в мината. Да не ми се пречка тук в тия честове. Така, нека да започваме. Слагането на блокница. Опа. Да, това ми е нова кирка, енчантнах си. Ми се падна супер тъпа опция. Добре, бе. Я. Това вече е нещо по-добре. Така.
Добре, то пич пак ми се изпречи, затова ще умре. Не. Така, само си губя времето сега. И да продължаваме. Да, между другото тук, това съм го замислил, да бъде някакси така леко да бъде дебелено. В смисъл, тук така няма за какво да чупай тия блокове, защото те няма да се виждат. Тук така мисля сложа още малко... от това, кварц. Опорните гради или там, да знам как се казва това кварц. Дето е като някакви гради. Естествено, винаги се стане така, да щупа някой блок, който не трябва да бъде чупен. Просто някак. Дето се въртите, най-вероятно и там ще бъде кварц. Така, оградихме за сега всичко. Свършим първия стак. Слабове. Сега ще ми се свърши втория. Дърт. Ариде. Така. Сега ще ми трябва малко кварци. Тук така не го бях запълнил това. Що не ме подсехтихте, бе? Гледайте. Така. Сега ще взема малко кварц. От тия го... Не, бе. От тия тапанарски глупости. Колоните. Малко да имам. Да, тук така сега. Че обичам да економисвам, това ще го щупа. Ще го заменя с дърт. Добре. Тук така мога да сложа стълбици, глупости. Да, всъщност още сега ще го направя. Не, тук така си е дърт. И тук също. Клони, така. Тук също. Дърт. Там по същия начин. Трябва да икономисвам, да, това за първен път го повторих, но просто някакво го кажа. И сега ще разберете какво имам предвид, за какво слагам там дърт. Защото ще взема стълби. И ще направя ето така. Така и така. Да, бива. Не е много лошо. Това ще бъде счупено и ще наслагам кварц. Ето по този начин. Да, добре се получава. Сега тук това като го обиколя с тъмна дърва, би трябвало да се получи доста сексаво. Казвам би трябвало, не е сигурно. Може и тъпо да се получи. Да, яко се получи, бе. Поне мен ми харесва, не знам. Кажете си в коментарите, ако искате, дали ви харесва. Според мен е доста яко. Но много път съм гледал клипове на разни хора, които казват и това е яко, това много яко се получи, също време да е някакво тъпо. И аз естествено няма пиша в коментарите, човек много тъпо се получи, пише си, браво, яко е. Сега няма да хейтвам. Така. Тук слагаме кварц. Тук не трябваше да го чупа. И тук трябва да сложи сега слабове. Дървени слабове. Да, яко се получава. Да, мен лично ме кефи. Сега ще направя абсолютно също и от другата страна.
Е, то кварц само, че много хъба, бе. Сега правим така. Така и така. Същото и от другата страна. Ще направя тук така си чупа дърта. И си наслагам кварца. Добре. Да. Сега трябва да се сложи и това дървото. Потроших торчовете, ще става тъмно и сега ако стане вечер съм го загазил яката. Затова след малко, като се постъмни малко, ще посложим някъде торчове. Временно, преди да започна да правя осветлението. Така. Ама все още не съм измислил тази стая за какво точно ще бъде. Може би ще бъде някаква спалня ли? Някаква гигантска спалня. Може би и кухня. Да, я знам. Ще го измислим. Може да е нещо комбинирано. Тук много тъмно е. То пара до 6, бе. Само, че доста гласно ще замине за тази стая. Това стая лето, това си направило. Що гигантско. Гигантско не. Добре. Това не трябваше да бъде чупено. Трябваше да се енчантна някоя по-хубава кирка. Аз по кирка майка, лопата. Да не ви товаря толкова сега. Няма нищо. Какво се прави? За другия път се опаче енчантвам, докато ми се падне Efficiency 4. На брадвата между другото ми спадна доста яка опция. Не знам в миналия епизод дали я показах. Въобще не помня. Може да съм показал. Може да не съм. Не знам. Така, сега тук слагаме слабове. Свърши. Сега ще трябва да направя малко. И... не чак толкова, да. Толкова стига. Добре, братлети ни си за тук. Ето и защо. Чакайте ви изгора. Така... Мисля да паузирам, докато не направя целият път, защото става много скучно и става бати бозата. Само да довърша тази линия тук. И да щупа този блок. И до след малко. След като завърших пода, мисля да направя средната колона. Намерих горе-долу приблизително къде е средата на това, на тази стая. Това е помещение. Тя не е точно на среда, но е горе-долу симетрична от всякакви страни. Мисля тук така да се намирате самата колона и още не съм го измислил от какъв материал точно ще бъде. И мисля да взема още малко дървесина. Само че се чудя дай да оставя тук някои работи. Добре, тия семена ще ги хвърлям. Но още какво мога да оставя? Или да изхвърля дърт. 2 стака дърти. Не можем. Ето колко дърт събрах от това. Една стаечка. Така, добре. Нека да продължаваме. Какво ще ми трябва? Да, дървесина. Само ще чудя каква. Дай дъбова ще взема. Не, джунглова си имам. Тя джунгловата ми е само за правене на работи. Ще взема смърчове и такава няма да използвам. Може би дървени диски мога да използвам такава. Тая.
Дай сега. Да, наистина няма голяма симетрия, защото гледайте тук колко е голямо, там колко е малко, само че просто... Какво се прави? Така е някакси по-добре. С първоначално горе-долу точната среда е някъде тук, само че е тия издотини. Тази асиметрия малко обърква нещата. Няма нищо. Това няма да ме спре. Да го направя готино. Затова нека да дам. Мисля да... Имам няколко идеи. Ще вземем малко такава дървесина. Малко стълбици. Слабове. И смърчова дървесина. Така, нека да започнем да... Абе, направо... Ето така ще направя. Така. Така. Да, доста яко се получава. Само че няма да бъде само това. Да не си помислите нещо. Може би нещо такова. Да, така готино ли? Нищо така добре. Дай сега да преминаваме към друга стая. Да, бе. Сега трябва да вземем малко слабовете. Може би нещо такова. Ще измислим ъглите сега как ще станат. Първоначално това да го направим. Дай сега вие... Опа. Ъглите как ще станат. Не, няма стане така. Може би... Не. Стълба мога да сложа, ама става прекалено някакво еднообразно. Не ме кефи. Искам да използвам нещо друго. Нещо по-яко. Не. Освен мен само е това ми идва като идея. Или пък е тук слаб. По този начин. Не. Никакъв случай няма го направя така. Не. Не. Съм някакъв такъв Не. Само не, бе. Искам да стане нещо яко. Както съм го започнал, няма стане нищо особено. Искам да стане нещо страхотно. И ако го продължа с стълби нагоре... Не, става прекалено голямо. Не. Никакъв случай. Ако просто направя така, ги прилепа по някакъв начин. Това е изтъркано. Така да го обиколя стълби, това всеки го прави. Това е изтъркано. Аз искам нещо по-яко. Нещо ново и нещо по-яко. Може би е така, само с слабове. Или не. Хрумна ми нещо. Опа. Сапа. Не, това не стане. Добре, сериозно, как да стане? Не, това няма никаква логика. Добре, аз ще хапна малко. Така. Сега ако тук сложим слабове. Тази стълба не може ли да бъде някакси? Не може явно. Освен нещо е такова. Само че тук ако използвам дървесина. Да, бе. Между другото май чух пак. По този начин ще бъде готино.
И е така. Не, то ще бъде обиколено това с кварц. Да, е така, може би е яко. Може би. Догоре над мен в момента има паяк, който ме дразни. Може би искаш да го убия. А не, няма. Съм и над и няма го убивам. Ще съм и над. Така, това ще ми глътне доста дървесина, но няма нищо. Трябва да стане яко. Независимо колко материал ще иска. В нея е така. Това го измислихме слаб, нали? Слабо е. Това е така по този начин. Да, ще ми трябва... Така... Нека продължиме. Готино може би получава. Не е зле. Сега обръщаме тук така ни стълбици. Може би тук два торча, ако поставиме. Се получи по-яко. Само че ще отида за още малко така дървесина, защото тя не свършва, не? Както виждате. Което е много лошо, много лошо. И може би след малко ще видя там порасналите дървета. Ще ги обера. Ще засадя нови. Ще им сложа костен прах и пак ще ги обера. Така. Добре. Нека да продължиме. Я малко стълбия си направя. Дъбова дървесина. Сега още малко дървенски. Тази колона не е лоша. Мисля, че. Така. Как точно съм го направил тук? Оу, аха, чакай, че съм започнал грешно го правя. Отгоре. Опа. Така. Какви ги върша, бе? Майко! Не ми става. Как да... Как съм го направил това тук? Не. Как съм го направил това тук, верно е? Че стълбам. И така. Освен да, така... Не. Оу. Майко, че съм зле. Майко мила. И тук така нормални стълби. Казах нормални. Да, обърнати. Да, това е, че е друго нещо. Естествено, ще няма ми стигне някакъв материал, да. Ще по-направим малко повече слабове, за да има. Така не, че нямам дъбова дървесина, дай сега харча. Какъв ми е проблема? Никакъв. Това повече прилича на някакъв чест рум, колкото на някаква колона. Няма нищо. Ще го измислим. Сега... Готово. Дай ми хрумна още една малка добавка. Осем огради, не знам дали ще ми стигнат. Няма ми стигнат, ама е така, освен. Или я чакате малко. Инвентара ми е пълен, мамка му.
Освен ако използваме такива. Не, няма да е яко. Така, този клип стана май доста дълъг. И обзавеждането ще бъде следващия епизод. Сега само довършваме колоната. И спираме. Опа. Вземем малко тухли. Си ги направим на огради. Вземем да направим още малко огради. Този път дървени, да поясна. И освен... Или пък обратното. Я. Как ще бъде по-добре? Това този начин ми хареса повече. Не знам за вас. Ако имате някакви претенции, кажете. Нямате проблеми. Да, така мисля, че яко се получавам. Взема доста място, но той е широко, така че няма никакви проблеми. Айде, довършваме ги тия работи. Добавяме още някой друг детайл. Като например ето това. Да, е верно, тук така даже се концентрира, въобще стане много дил. И готово. Дайте сега само да го обградя с кварц. Слабове. Те ми свършват на май. Няма проблеми, трябва да бъдем оптимисти. Ще си направим нови. Не тук. Дай са... става доста яко между другото. Според мене. Как излаги шибания на дъжд. Ама аз съм имал огради, леве. Що не казваш? Така. Това ми трябваше да кварц. Кварц слабо, бе. Нямам никакви леве. Що е? Сега ще направим. Ще взимам. Се. След този клип най-вероятно ще ходя до лада. За още кварти, или пък ще копая, или не знам. Или пък ще излизам навънка. Мисля, че нещо такова. Тавана може би ще го направим в следващия епизод, защото не остана време, клипът стана вече доста дълъг. Майко, може толкова зло. Да, яко се получава. Според мен яко се получава наистина. Ако тук изтегляме една черта... Не. Добре. Не е лошо. Сега нещо за тавана. Ама не, сега няма да измисля нищо за тавана. Клипът стана вече прекалено дълъг. И следващия епизод ще го довършим. Това беше от мене за сега. Чао!